Първият гвардейски отряд към езикова гимназия Христо Ботев в Кърджали е единственият ученически състав, поканен на тази годишното 11-то издание на спектакъла «Българската армия от Аспарух до наши дни». Участието им в мероприятието не е случайно. През октомври месец президента поздрави първи ученически гвардейски отряд по време на Деня на Кърджали. Той беше възхитен от тяхното представене, така че ние очаквахме тази покана. Гвардейците са подготвили 4 художествени танцови композиции. Първата е художествено дефиле, комбинации с знамена и саби. Учениците маршируват под звуците на оркестъра във Варна, като по време на своето маршируване правят художествени композиции, след което ще открием спектакъла с новият си танц, който изиграхме и на 24 май в центъра на Кърджали. Танцът се казва «Български юнаци». Две от изпълненията ще бъдат под съпровода на група епизод. Първи ученически гвардейски отряд дължи много на тяхната музика, защото голяма част от нашите танци са създадени по тяхна музика, по хореография на семейство Димитър и Елена Комдикови. Историческият спектакъл ще се състои на 10 септември във Варна.